Здравейте всички! Аз съм Мики Маус. Готови ли сте да поиграем? Страхотно! Да вървим! За малко да забравя. Първо трябва да кажем вълшебните думички. Миска, муска, Мики Маус. Повторете с мен. Миска, муска, Мики Маус. Да вървим! Доктор Дейзи тук при нас, ще ни прегледа тя за час. И когато ти нуждаеш се, тя на помощ ще се притече. Гупи падна лошо в този ден, и ето идва доктор Дейзи в миг. Ще го излекува без проблем и Гупи ще стане здрав като бик. Плуто също нарани се, ето и лекарството дойде. Доктор Дейзи бързо втурна се и пак е здраво нашето кутре. Дейзи не можа да опази овчиците. Тя просто за малко заспа и овчиците не видя. Ах, моя мила Дейзи, как да ти върви сега? Тръгни напред и бързо ти овчиците намери. Аз търся тук, тя търси там, дори зад всеки дрян. И ето една, и ето двете, всички са добре. Ах, моя мила Дейзи, как добре си ти сега. Сред радост и сред веселба овчиците прибра. Дейзи съзря балоните и ги хвана тя. Ах, тези балони как летят до светната дъга! Дейзи заигра с тях и почна да лети. И кой сега ще може в миг небето да я проследи? Ето го и Плуто там гледа Дейзи как лети. Чуди се, кой сега оттам ще я свали. О, Доналд, ти спи една от пара, и ето превърна се в грозен жабок. И той търси принцеса, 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 целувка любяща да му подари. И Доналд отиде принцеса Дейзи да избави от високата кула, да я изведе. Тя е много щастлива, щастлива, да щастлива, и целувка любяща ще му дари от сърце. Ха-ха!
срещна малка птичка, малка птичка, малка птичка и със него беше тя много добричка. Птичката летеше и пеше, пеше, колко сладко пеше тази малка птичка. Искаше при майка си да отлети, да отлети. Искаше при майка си, но накъде да полети? Виж, намери майка си на едно дръвче, на едно дръвче и щастливо двете бързо отлетяха. Днес за мини ще има купон, всички приятели ще пеят тон. Нима ще заправим този важен ден, за мини хайде всички запейте с мен. Колко свещички на тортата горят, толкова подаръци ще й поднесат. Колко вкуснотики ще изядем, сладки поники и торта с крем. Ето идва Мини, кажете и здравей! Хайде ти сега с нас радостно запей! Всичките свещички весело духни и купона детски с нас започни! Хайде да се крием, хайде да се крием, хайде да се крием, хайде, хайде да се крием. Първо аз ще търся теб, после ти ще търсиш мен. Хайде да играем! И едно, две, три, и едно, две, три, и тогава Доналд намери. Но къде е той сега, но къде е той сега? Иди, че го търси! И аз го търся тук, и аз го търся там. А къде ли е това съвсем не знам, не знам. Къде го търсим ние, а пък той къде се крие? Оказва се хитрец голям. Хайде, Доналд, покажи се, хайде, Доналд, измъкни се. Аз вече те видях и къде си разгадах. Не дей се кри сега и при мен ела, защото свърши тази игра. Путо си има приятелче, приятелче, приятелче. Путо си има приятелче, сладко кученце. Те заедно играеха, играеха, играеха. Те заедно си играеха със сладкото кутре. Танцуваха и скачаха, скачаха, скачаха. Танцуваха и скачаха със сладкото кутре. Путо си има приятелче, приятелче, приятелче. Путо си има приятелче, сладко кученце. И край!
Искаш ли да поиграеш с мен? Доктор Дейзи тук при нас, ще ни прегледа тя за час. И когато ти нуждаеш се, тя на помощ ще се притече. Гуфи падна лошо. Миска! Муска! Мики Маус! До скоро!